Здравейте! Вие сте с клиника City Dent усмивка, а аз съм доктор Ситнов. До мен е доктор Христов, който ще ви представи един интересен случай. Здравейте, аз съм доктор Христов. Нека видим клиничния случай. Тази пациентка има предимно естетични оплаквания, т.е. тя не харесва формата и цвета на зъбите. Зъбите изглеждат по този начин, както виждаме от снимките. Имаме нарушение на емайла на зъба, вследствие на ерозиото, и на части от това нарушение се вижда дентин, т.е. прозира. За да се направи даден проект, трябва да се събере необходимата информация, която се събира в инициалната фаза. Това означава, че трябва да му се направи снимка панорамна, 3D задължително, и да се вземат аналогови или дигитални отпечатъци. И от изключително важно значение са фотоснимките, които са в профила в анфас, интроралните фотоснимки на всичките зъби, за да видим реално как биха изглеждали новите възстановявания и какво трябва да се направи точно. След като се събере тази необходима информация, тя се обработва и се прави така наречения 3D проект. След като направим този проект, ние го изпробваме в устата на пациента под формата на мокъп. След което пристъпваме към изпиляването на зъбите на следващото посещение. Изпиляваме през проекта, за да може да сме максимално минимално инвазивни, т.е. да пилиме по-малко. Задължително взимаме снимка с Polaroid за цвета на пънчетата, да види зъботинка дали има някакви пънчета, които трябва да се закрият или да се блокнат. Взимаме също и регистрация с лицева дъга, за да може да ги включим в артикулатор, да имаме право на оклузия и артикулация. На този етап пак правим фотоснимки, за да сме наясно дали сме в една и съща посока. И ако пациентът е одобрил всичко и се харесва, пристъпваме на следващия ден към циментирането. При циментирането е много важно да използваме изолация, защото така или иначе тези зъбчета вече са изпилени и на нас ни трябва перфектна изолация, за да може да нямаме екструзия на цимента около гингивата и около останалите зъбни структури.